В Инстаграм жените много си приличат, в лицата са еднакви, еднакво и се обличат. Ядат еднакви ястия, правят еднакви неща, харесват еднакви пичове, посещат еднакви места, качват еднакви сторита, карат еднакви коли, преследват еднакви цели, имат еднакви съдби. Глупостта се размножава, простотата мутира. Мисля, че крайно време е гаврата да стартира. Тя имитира нея, друга имитира тази, трета се оперира, за да бъде като сестра си. Нейната приятелка си инжектира филари. За мене всички вие сте бюти килъри. Тя имитира нея, другата имитира унази, трета се оперира, за да е като сестра си. Нейната приятелка си инжектира филари. За мене всички вие сте бюти килъри. Светът се преобърна, побъркал се е народа. Издигат от качалки, грозното е на мода. Прекланят се пред някакви отчаяни комплексарки, които не разбират, че всъщност са доста жалки. За тях приоритет е задники, яки джуки, в устата като патки, в лицата като щуки. Япа липса на мозък, пълни карикатури, а децата гледат, от малки са вече луди. Тя имитира нея, другата имитира унази, трета се оперира, за да е като сестра си. Нейната приятелка си инжектира филари. За мене всички вие сте бюти килъри. Тя имитира нея, другата имитира унази, трета се оперира, за да е като сестра си. Нейната приятелка си инжектира филари. За мене всички вие сте бюти килъри. Оценявай жените с естествена красота. На тях ще разчитаме да спасят света.